Днескашният епизод е много специален, защото той е изцяло по ваша молба. Спомняте си за тези от вас, които не са гледали, когато направих видеото за изумрудените скрижали и ТОТ в скритата реалност, за което ще оставя долу линк в описанието, ако не сте го гледали. Всички от вас ме помолиха да направя подробен анализ и разяснение на това какво всъщност искат да ни кажат скрижалите и какво е искал тогава да ни каже ТОТ чрез своята мъдрост. Днес заедно сме се събрали с Иво и Еми, за да видим как теория от когителността свързва това, което е казал ТОТ или поне ще се опитаме да намерим тези връзки, точно като едни ученици. Преди да започнем с изумрудените скрижали, все пак за всеки, който не знае за какво става въпрос, какво са изумрудените скрижали и кой е ТОТ? ТОТ е така наречения ТОТ Атланта. Това е човек, който за онова време е притежавал достатъчно знания, достатъчно познания. Достатъчно информация, която да сподели с всички останали. А изумрудените скрижали са на практика мястото, където е успял да остави тази информация. Самият ТОТ е получавал информацията по същия начин, както я получава всеки един от нас. Самата информация е вътре в него. Въпросът кой ще я допусне да бъде прочетена и кой не. И тъй като ние знаем, че източника на практика е един, затова сме се и събрали в момента, за да търсим какви са съпоставките или какви са еднаквите, дори мога да кажа, елементи при теория от когителността и изумрудените скрижали на ТОТ Атланта. Интересният момент е, че принципите на Хермес, които се базират всъщност на изумрудените скрижали, говорят за същото. Оттам нататък, ако се поровим малко в Библията, можем да осъзнаем, че думите на Исус са точно като тези при Хермес и при ТОТ и така нататък. Тоест, в крайна сметка, започваме да разбираме как, когато има един източник, информацията е налична за всички, всички теглят една и съща информация. И няма нищо странно в това информацията преди 27 000 години, каквато е тази от изумрудените скрижали, и тази сега да се припокриват. Каква е причината толкова дълго време ние все още да не сме осъзнали същността на тази информация, която искал още тогава да ни каже ТОТ? Това между другото. Да? Кажи. Изключил. Да, това е. Казвам го сериозно. Една от причините, по принцип, за да изключваме тази информация, се нарича гордост. Ние коментирахме в предишни издания точно тази гордост и това наше желание да докажем, че сме източници, като игнорираме самия източник. Но в този процес ние игнорираме и всички послания дошли отвън. Тоест, ако ние не сме разсъждавали върху дадена тема и някой започне да ни казва, знаеш ли, аз стигнах до такива и такива изводи. Обикновено първата ни реакция е глупости, няма такова нещо. Разбира се. Идеята е, че ние започваме да отричаме каквото и да е послание, ако ние не сме разсъждавали върху него, то за нас е непознато, или дори да сме разсъждавали, не сме намерили някакви изводи, чрез които да речем примерно да можем да ги представим на другите. Може би една от грешките, така да ги наречем, в изследването на изумрудените скрижали са многото интерпретации, които са дадени над скрижалите. И дори сега, ние когато четем с Иво, усещаме местата, където си личи, че информацията е преведена по изкривен начин. И това са местата, където се усеща отделянето на едното от другото, където, например, нали, ТОТ казва, аз съм различен от вас, аз съм по-висш и така нататък. Не цитирам точно. Тоест, в един по-глобален план, вече знаем, че всяко е всяко друго. И от тази гледна точка, една от причините да не сме разтълкували до сега скрижалите е делението, което сами правим. Мисля, че това е много добър отговор. И това един вид ни забавя от това да ги разчетем и да започнем да ги използваме като наш приятел, вместо като нещо, което
отделно от Да, нас. и което ние сме малките и неможещите, а пък видиш ли има такива, на които е дадено. И е само за избрани. И точно тук аз искам да вметна нещо, което според мен е много важно. И това е, че по същия начин, по който ние днес сме се събрали буквално с книгите, тетрадките и молитвите, може да го направи всеки. Всеки може да си вземе тетрадка, книгата, да седне със свой приятел, другар и да започне да разсъждава, подчертавайки си важни пасажи и изречения върху това какво искал да каже дадена личност. Днес сме изкарали много интересни неща. Първото нещо, от което мисля да започнем е от ето този пасаж тук, който казва: Знай Тот, в началото имаше празнота и нищо, безвременно, безпространствено нищо. И в нищото дойде мисъл, целеустремена, всепроникваща и тя изпълни празнотата. Тук коментара е точно това, което толкова време говорихме и коментирахме от теория от когиталността. Когато има един акт на мислене, изведнъж ние разтегляме все едно пространство-времето и всъщност този акт на мислене се явява всепроникващата мисъл за пространство-времето, което ние сме отделили. А в началото, онова, което пак коментирахме, че всъщност когато една частица е в покой, когато имаме такава частица в покой или нищо, което се намира в покой, времето тече толкова бързо, че клони към безкрайност и тогава информацията налична в това място е безкрайна. Не съществуваше материя, а само сила, едно движение. Вихър от вибрацията на целеустремената мисъл, която изпълваше празнотата. Вихър движение. Идеята тук е точно това разтегляне на пространство-времето. Когато имаме акт на мислене и двойка фотони, които се избиват от нищото, ние всъщност разтегляме това пространство-време, защото фотоните се въртят в различна посока, в резултат на което, в зависимост от фазовата им разлика, колкото по-голяма е фазовата разлика, толкова по-голямо е разтеглянето, но те самите не спират на едно място, а те продължават да се движат съобразно акта на мислене, който е перпендикулярен все едно на тях. И тогава се получава, извинявай се секунда, нещо като кръстосана енергия. И точно това е смисъла на изпълването на празнотата. Защото какво означава да изпълниш празнота? Ами то нали е празно. Как може да го изпълниш? Да. А празнотата на практика е потенциала, който съдържа всичко. Обаче ти с мисълта генерираш това разтегляне, както Иво се изрази, и оттам натам можеш да сложиш всичко. Тоест създаваш цял. Тоест ти си готов да изпълниш с всичко, което е, празнота, в която има всичко, което е, но то не е проявено. И просто трябва мисълта да е целеустремена. Чакай, вие искате да кажете, че Тот само в това изречение е обяснил цялото съществуване на всичко, което е. Абсолютно вярно. Целият принцип. И точно за това изумрудените скрижали са изключително красиви. В началото имаше вечна мисъл, т.е. двата фотона, движейки се заедно в вортекс, ги правят един вид вечни. Защото те създават нова двойка фотони и така нататък. Точно така. А за да бъде мисълта вечна, трябва да съществува време. Това е много интересно, защото се казва трябва да съществува време и първоначалното разбиране е, че за да бъде като цяло мисълта вечна, трябва да има и налично време. Тук идеята е следната. Изобщо, за да можем да говорим за вечност, това означава, изисква допълнителен термин, който до този момент в празнотата го няма. Той не съществува. В момента, в който почнем да говорим за тази мисъл, която се явява вечна, трябва да можем да я съпоставим с нещо. Ами за да знаем, че има вечност, значи трябва да има и време. Тоест, точно така, ние не можем да разберем, че това всичко е вечно, ако нямаме времето, с което да го сравним, съпоставим, за да го определим като вечно. Точно така. И тук има един много тънък момент. Самата вечност какво означава? С какво точно
той казва, че мисълта е вечна от една страна и ми напомни, че, или ти го каза, не помня, двойката фотони, която създава двойка фотони и така нататък. Тоест, тая мисъл сама по себе си предизвиква постоянно раждане на нови и нови двойка фотони вътре в празнотата. От друга страна обаче се замисли, защо се казва вечна мисъл. Тук тънко се намеква, че ние самите, които активираме тая мисъл, никога няма да изчезнем. Веднъж активирана тази мисъл, тя не изчезва. И ние следователно сме вечни. По същата логика, ние самите, които генерираме тези мисли, сме вечни. Само, че за да разберем, че сме вечни по същата логика, трябва да проумеем и съществуването на време, в което да намерим се едно пътя си към вечността. Точно така. Малко по-нататък в пасажа. Ако искаш, може да продължиш ти. Така в всепроникващата мисъл порасна законът на времето. Да, време, което съществува из цялото пространство, носещо се с гладко, ритмично движение, което е вечно в състояние на непроменливост. Самото движение е вечно и е в състояние на непроменливост. Първо, защо е ритмично? В момента, в който имаме акт на мислене, тук се уточнява, че двойката фотони не седат на едно място, нито само трептят около себе си, а и се въртят. И тук се получава ритмично движение. Ако ги гледаме от друг ъгъл, единия път фотона ще е вдясно, следващия момент ще е вляво. Този, който е бил вляво, ще отиде вдясно. И ако ги гледаме в една такава хоризонтална равнина, всъщност ще имаме ритмично движение наляво и надясно, като махалото, което има общ център. Но това точно е състоянието на непроменливост, защото ние ако го наблюдаваме по този начин, едното прелива в другото и те непрекъснато са в баланс и изглежда непроменяемо. Всъщност като цяло, ляво и дясно са непроменяеми. Тоест... А времето остава неподвижно. Но само когато ляво и дясно са непроменяеми. Когато съществува съответния баланс. Тоест тук също ни се казва за баланса и за ляво и дясно в случая, които са непроменяеми, но че има ляво и дясно изобщо. Да. Ако си спомняме от Хермес, залюляването на махалото наляво е като залюляването надясно и едното прилива в другото и така нататък. Добре. Времето не се променя, но всички неща се променят с времето. Тук е същественият момент. В момента, в който сме разтеглили определено пространство-време, ние вече сме вкарали и термина време, и термина пространство. И в този смисъл вече самото време е непроменяемо, но всички движещи се в него елементи сами за себе си, т.е. в локален план, се променят. Заради това, че сме вкарали времето, всички неща започват да се променят заради самото време, заради това, че ние сме вкарали време. Заради това, че сме дали дефиниция вече или стартиране на самото време, съществуване на самото време. Защото времето е силата, която държи събитията разделени, всяко на подходящото му място. Времето не е в движение, а ти се движиш през времето, като съзнанието ти преминава от едно събитие към друго. Тук е много Това е просто прекрасно. красив момент, защото абсолютно съвпада с онова, което е в теория от когиталността. Тоест, това е доказателството, че всичко е мисъл, целият потенциал е само едни вероятности и твоята мисъл е тази, която се движи. На практика друго движение не се осъществява. Мисълта е тая, която променя фокуса и избира кадъра във всеки един момент. Съзнанието ти преминава от едно събитие към друго. Нищо друго не се... И ако си спомним в предишните издания, когато говорихме за кадри, които ние оформяме с изборите си при разтегляне на пространство-времето. И когато имаме даден избор тук и сега, моментално успоредно на този избор тук и сега се нареждат нашите паралелни реалности, наречени минало, и нашите паралелни реалности, наречени бъдеще. Тук от една страна това е безкрайно красиво, но от друга страна, само как беше последните... Времето не е в движение, а ти се движиш през времето. И всъщност кое преминава? Нашата мисъл
преминава през 10 на 44 кадъра в секунда. Погледнато от друг аспект, тук държа да го подчертая, за да се изясни и защо, когато нещо е преживяно, то вече не може да бъде изпитано. Всеки кадър в потенциала е фиксиран на строго фиксирано място. Всеки кадър в потенциала е фиксиран на строго фиксирано място. Тоест не е хаос. На практика няма хаос и малко по-нататък тот описва точно липсата на този хаос. И предното изречение, което леко пропуснахме, или поне не изкоментирахме, защото времето е силата, която държи събитията разделени, всяко на подходящото му място. Тоест тук говорим за една съвършена подредба, при която пак нашите фокуси правят отрязъци, които да подредят събитията по определен начин. Ако можем да си го представим по една определена схема, сега представете си една библиотека, в която всяка книга си има строго определено място и тази книга обозначава точно един кадър. И ако разместим книгите, ще се получи хаос. Но всяка книга си има строго определено място. И ако тази книга вече е прочетена и вие сте натрупали това знание, има ли смисъл да продължавате да четете пак същата книга, ако всички останали книги ви предстоят да бъдат прочетени, а книгите, които се намират там, са безкрайно много? Много добро сравнение това. Тоест, ние просто продължаваме напред. Винаги продължаваме напред. След като сме прочели една книга, четем следващата и всъщност това е нашето извисяване или израстване. Ние се разгръщаме към потенциала на всичко, което е, към онази безкрайност, която търсим, но всъщност никога няма да достигнем и тя точно за това е безкрайност. Тук само ще сложа кратки скоби, за което може да направим и отделно предаване. По принцип, тъй като всеки обект си има своята честота на трептене предварително зададена в потенциала на определено място, сега си представете, ако тук в ляво имаме едно кълбо, което позиционираме като кълбо А тук в дясно имаме друго кълбо, което позиционираме като място, като кълбо Б. Кълбо А и кълбо Б дори да са абсолютно еднакви, те не са един и същи елемент, не са един и същ кадър. И всъщност... Същото трептение и вибрация. Защото самите те трептят и вибрират по различен начин, ако бъдат предизвикани за това. На практика това е и принципа на телепортацията, защото ако да речем това кълбо го ударим с камертон, за да може да тръгне да трепти и вибрира по определен начин, ние записваме честотата в позиция А. Ако тръгнем да го ударим с същия камертон, същата сила по същия начин и всичко друго е еднакво, всъщност топка Б ще трепти с леко по-различен нюанс, който е много приличен на първия, но всъщност се различава от него заради местоположението на сферата Б. И тогава, ако на сфера А зададем честотни характеристики на мястото, в което се намира сфера Б, тази сфера изчезва и се проявява на място Б, защото само там е нейното място. Там вече са самите честоти и честотни характеристики. Да, които отговарят на позиция Б. И това е принципа на телепортация. Това е прекрасна тема, която ще разгледаме в отделно предаване. Да, във времето ти съществуваш цяло в цяло. Едно вечно единно съществуване. Знай, че макар във времето да си отделно, ти въпреки това си едно с всички съществуващи времена. Тук това, което се коментира е, че всъщност тъй като времето съобразно глобалния поглед на източника или на потенциала, както също тук отбелязахме, че го наричаме,
всичко е тук и сега, тъй като примерно точно там е оная вечност на времето, за която говорим. От друга страна, всеки един от нас е отделен чрез времето, което сам си е разтеглил. Тоест, това е отделна конструкция, отделен елемент. Чрез функциите на времето като такова, на практика, благодарение на него, ти можеш да си отделиш собственото отрязъче време, в което да се проявяваш и да съществуваш. И това ще те направи различен от тебе преди 1000 години. Само, че погледнато глобално, във всяко едно от тези отрязъчета ти съществуваш в мига тук и сега. Тоест ти си единното цяло на всичките тези Тоест едно вероятности. вечно единно съществуване отново си е на принципа на единението. Да, на принципа на това, че всеки се съдържа в източника, но и източника се съдържа в него. И то целият източник. И то целият източник, а не парченца от него. Той е избирателен. Трябва да разбереш, че човекът е от светлина и светлината е от човек. Това веднага ми напомня на Библията. От една страна, да. Светлината, която ражда светлина. И в същото време института Чалмърс, двойката фотони, високочастотната вибрация прави двойка фотони светлина, която излиза от нищото. И тази двойка фотони всъщност форматира холограмата, наречена човек. И тази холограма подава към светлината нищото. ражда човека, но човека, който трепти и вибрира, предизвиква нови и нови двойки фотони, които проявяват съответните отражения, които се явяват околната му среда и всъщност, понеже са негови отражения, всъщност те се явяват самия човек и така нататък и така нататък. Тук в едно изречение е почти цялата теория от когиталността. Целият кръговрат на съществуването. Магията е познание и Да. то е закон. Не се страхувайте от силата във вас, защото тя следва закона, както звездите на небето. Знай, че за човека без познание мъдростта е магия, а не закон. Тоест, това е нещо, което си говорим от самото начало на предаванията. Всяко нещо има обяснение, всяко нещо върви по посока на принципите, следва ги, подчинява се на тях и няма нищо, което да се изплъзва от закона в този план. Магия е само това, което на практика нас ще ни помързи ще ни мързи наистина да изследваме. Да, и отстрани може да ни изглежда като нещо невероятно, но нашият мързел ще го определи като магия, само защото ние не сме го изследвали достатъчно дълго време. И защото по принцип може би не желаем да го изследваме. Да. Ако ние се заровим в изследването, ще открием, че той има строго определен ред, че не е чудо на чудесата, а камо ли пък магия. И че има обяснение. Че начин един от принципите, че всяка причина си има свое следствие и всяко следствие се явява първопричина на самата причина. На самата причина. Това означава ли също, че без познание мъдростта е магия, не закон? Казва ли се, че всъщност за неизползваното знание, т.е. ако не е приложено? Ако не е приложено самото знание, именно, на практика... Тоест под магия, той моли е предвид нещо, което плува вероятно, което е облак от вероятности, да. които съществуват, ама не точно. да. Хем съществуват, хем не. Само да... Тук е една връзка също така, както след малко ще прочетем. Познанието и мъдростта идват в следствие на действието. Тоест, тук в съвсем прав текст ни се казва, че за този, който не изследва, не изучава, не прави практически действия, всичко ще бъде наистина магия. А няма да бъде принцип, който може да бъде усвоен по всяко време. И няма да е закон. Да. Следвайте и изучете моята магия. Знайте, че цялата сила е ваша, ако я поискате. Не се страхувайте от път, който води до познание, но отбягвайте пътя на мрака. Какво си има предвид тук? Значи, в момента, в който ограничим себе си в фаза, всичко това, което вече сме изследвали, не можем да го повторим. И всъщност това е пътя на мрака. Обръщането към себе си, тъй като е невъзможно да бъде повторено, е пътя на мрака. Единственият път, който е свободен и осветен, е всъщност пътя вън от нас. Или пътя извън зоната на причиняване на проблеми. Тоест, това е абсолютно същия принцип, който разясняваме и сега. Ние се страхуваме да излизаме от зоната си на познатото, а в същото време именно там е мрака. Мрака, защото там са ограниченията ни, там е всичко, което ни
задържа на едно място и спира развитието. Парадоксът е, че тук се казва пътя на мрака, но се има предвид това, което ние вече сме изследвали, а ние си мислим, че непознатото е мрак, а то се оказва светлината, която огрява. Всъщност всичко сме обърнали с главата надолу. Много сложно сме си го направили. Светлината е твоя човеков земия. Отхвърли оковите и ще бъдеш свободен. Това отново мисля, че... Ами спри да правиш защити, това е идеята. Спри да използваш светлината за защита от околната среда. Тя е твоя светлина, ти самия си светлина, ами тогава просто махни оковите, отдай се на това да търсиш във всичко, което е самия себе си. Това е, наистина. Няма нужда от прегради. Знай, че твоята душа живее в робство, оковано от страх, който те държи поробен. Всъщност тук се казва, че всички ония филтри, страх от непознатото, всички ония гняв и така нататък, всичко това са филтри, които ни задържат вътре и задържат развитието на цялата Вселена, защото ако ние задържим и подобни страхове, как самия страх от непознатото ни задържа вътре в познатото, този страх, ако продължи да ни задържа, ние ще творим и такива околни реалности, околни среди. И ще засилваме този страх. И ще засилваме този страх. Това И това ще се отрази на всички нива, тъй като частта съдържа цялото. И тогава оковите стават по-големи. А пък идеята е освободи се от всичко това, тъй като ти самия си светлина и тръгни по пътя на светлината. И факт, чувства се роб, заради това е повторено, подобно на принципите на Хермес. Повторено е, нали, по интересен начин. Живееш в робство, окован от страх, който обаче те прави роб. И така се осъществява кръговрата. Колкото повече те е страх, ти ще бъдеш все по-подчинен на този страх. По-роб. И все по-роб на самия себе си и своите ограничения, които поставяш. И тогава цикъла става порочен кръг. Точно порочен кръг се получава. И той дава и пряката пътека, просто излезе в светлината, т.е. в това, което не познаваш. Тоест от една страна това е един парадокс, но от друга страна, ако ние осъзнаем това, което ни е казано тук и продължим напред с отдаденост, с приемане, ние никога повече няма да се чувстваме роби. Защото ще чувстваме, защото ще усещаме щастието с посоката навън към всичко, което е. Ние ще усещаме, че всичко, което е наше отражение и всъщност отразяваме себе си във всичко, което е и всичко, което е, се отразява в нас. В този план на мисли пътя ни е безкраен, но пък за сметка на това ние ще срещаме самите себе си като отражение на самите себе си. И това е най-красивото от всичко. Ключът за горе и долу е следващият изумруден скрижал, от който сме отделили цитат, но ще си позволя тук да свършим с това предаване, за да не стане много дълго и веднага ще се върнем за втора част, когато ще продължим с изумрудените скрижали. Поклони, благодарим, че бяхте с нас. Задавайте вашите въпроси смело, без да се притеснявате. Ако искате да влезнете в Академия Когиталност, заповядайте, има безкрайно много места, така че всеки, който желае, може да се присъедини. Долу в описанието има всичко необходимо, книги, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята и ще се видим в втора част и тепърва става много интересно, така че не го пропускайте. Поклони, благодарим и не забравяйте, заедно за едно.